Следващия подарък този път от Еделвайс. Да преминем. Може ли да направя един подарък? Разбира се. И за предаване. Един момент. А, не! За втори път ми се случва нещо такова. Какво правиш там ти? Ами по-лесно щеше да бъде, ако си беше свалила чоропогашника първо. Какво правиш там ти? Не, какво правиш там? Изваждам подаръка. Къде си го завряла? Не казвам. О, не, честно! Преди 2 години, когато Еделвайс гостуваше в нашото Блиц интервю, не правиш такива неща. Само скромно отговаряше на въпрос. Какво кротко момиче беше Еделвайс преди, а каква стана? Не казвам. Много ти благодаря. Това ми се случва тази седмица за втори път. Късметлия! Това шоу заприлича на съблекал.